Пресконференция на кмета на община Мъглиж доктор Душо Гавазов, една година управление след предсрочните местни избори, определи инвестиционните проекти в община Мъглиж през 2021 и 2022 година. С близо 6 милиона лева ще бъде изцяло ремонтирано пътното трасе между общинския център Мъглиж и село Тулово. Ще бъде изградена и пешеходна зона, както и велоалея. В понеделник бях в Държавен фонд земеделие, подписах договора, става въпрос за 5 милиона 811 593 лева. Искам да отворя една голяма скоба и да кажа, че това ще даде възможност да бъдат асфалтирани 100 000 квадратни метра общинска пътна мрежа или приблизително около 11 км общинска пътна мрежа. В материалите, които сме ви раздали за ваше улеснение, ще видите точно отсечките, които ще бъдат асфалтирани. Но за широката общественост искам да кажа, че тук се включва цялостна реконструкция на пътя Тулово-Мъглиж. Знаете, че този път се превърна в основна пътна артерия на всички онези българи и гости от странство, които искат да преминат от Южна, Северна България през прохода на републиката. Така че на ден, особено и сега през пролетните и летните месеци, оттам минават между 4 и 6 хиляди автомобила и вече не остана пътна основа, която ние да изкърпваме и на която да правим частични ремонти. Нещо повече, ще използваме тези пари от програма за развитие на селските райони и ще надградим този проект, като ще ограничим преминаването, правя много ясен анонс към всички превозвачи, че ще ограничим преминаването на автомобили над 3 тона и половина, на камиони, на автобуси и така нататък, защото този път не е пригоден за такива транспортни средства, като сложим ограничаващи за целта арки на самият път. Нещо повече, проектът ще бъде надграден и с ситуиране на пешеходна зона и велоалея и разбира се с съвременно осветление, защото, както знаете, разстоянието между тези две населени места, Тулово и Мъглиж, е изключително малко и често се използва от пешеходци. В община Мъглиж предстои изграждане и реконструкция на ВИК мрежи, изграждане на пречествателна станция за отпадни води на стойност над 5,5 милиона лева. Средствата са по ПУДОС. Кметът Душо Гавазов заяви, че се извършва и втори етап от реконструкцията на уличен водопровод в село Ягода. Средствата в размер на над 2 милиона лева са отпуснати по постановление на Министерски съвет. До края на май ще приключат и всички дейности по реновирането на банския комплекс в село Ягода. Докъде стигнахме с прословутия банския комплекс? Да, банския комплекс е на финала и ако всичко е нормално, до края на месец май ние трябва да бъдем напълно готови и да го въведем в експлоатация. Тук пред вас ще използвам момента да спомена пример за една лоша и за една добра практика. В началото на месец юли, в Националния институт за недвижимо и културно наследство беше входирано искане от община Мъглиж като възложител за съгласувателна процедура с цел да не се събаря пристройката, която не е част от сградата на банския комплекс и не е паметник на културата, и по предварителни предписания и указания на Националния институт за недвижимо и културно наследство следваше да бъде съборено. В продължение на 8 месеца и повече тази преписка отлежаваше в нечия чекмедже, при условие, че имаше конструктивно становище, което не е двусмислено и ясно показваше, че тази пристройка, ако бъде съборена, означава целият сграден фонд да падне. След контакт с заместник министъра на културата от моя страна, когато вече видях, че наистина се оформя един порочен кръг, който в медицината завършва обикновено с екзитор с леталис на пациента, а тук щеше да завърши с невъзможност за довършване и осъществяването на един от най-значимите обекти в общината през последните, мога смело да кажа, 30 години, се наложи да разговарям по телефона с заместник министър, архитект Бойко Кадинов. И ето сега тук е примера за добра практика. Само след 7-8 дена, след нашия телефонен разговор, ми се обади и ми потвърди, че съгласувателното становище от страна на Националния институт за недвижимо и културно наследство е готово и представители на община Мъглиж могат да отидат да го вземат.
На 30 април на градския стадион в Мъглиж ще се проведе уникален келтски празник на открито с най-популярните игри и турнири от фестивалите в Ирландия, Шотландия, Уелс и Бретан. А на празника на град Мъглиж, Цветница, празничната програма е с начален час 11.